Жители от квартал Манастирски ливади в столичният район Триадица протестираха срещу продължаващия повече от година ремонт на улица Луи-Айер. Една година 7 пъти прекопаваха улицата наново. Най-вече хората, всичките, които излезнаха долу, беше заради мръсния въздух, който вече е доста месеци. Или газиме в кал, или дишаме този прахоляк, който може да се види. Развихме алергии, нашите деца вече дишат. Така, да. Тя мина цялата и бременност. Цялата ми бременност, плюс детето ми вече е на 2 месеца, т.е. така си го считам аз, нали, въпросния Отделно на ремонт. това, тук толкова некачествено се извършва се всичко, че водопровода бъдни вечер, Коледа, бяхме без вода. Пукаше се около 7-8 пъти само водопровода. Газопровод се пукаше. Много некачествено изпълнение и най-вече заради мръсния въздух. Това, което не може една година, 800 метра, няма и толкова, да не се асфалтират или да не се направи просто некачествено изпълнение. И чакат една седмица и после пак протести. Да, ако до една седмица нищо, всъщност не стане. няма... Защото това са поредни срокове, трябваше това нещо да се свърши още февруари месец. А районният кмет беше до вас, при вас. Какво каза той? И той като цяло съдейства за всичко. Да, казва, че утре е поредният последен срок в общи линии. Като цяло от негова страна, той каквото може се действа. При протестиращите бяха и кметът на район Триадица Димитър Божилов и заместник кметът инженер Христо Вълчанов.